Здравейте хора, аз съм мистер Готин, снимам с Радити. Накъде? Чакай. Ти трябва да го оправя. Те са го оправят. Ете. Да, не съм тъп. И хора, новите ни приспособления тук. Айрон брони. Едва намерих айрон тук за 2 брони. Това го направих много трудно. С Готина го бутахме кравице. Много кравице. Не сме ги разминавали. Не искате да питате къде толкова много сте. Всъщност размножихме 4-5 и аз ги боядисах, хора. Просто ги една боядисах. И крави тук. Да, са хора. Така ще махнем. Това е новата къща. Аз ще снимам клипите между къде мълча. Чакай колко. Сега, докато ви снимам за мълча. Вътре има панелго. Яко. Значи ние ще го настаним тук вътре. Хора... тук кого ще пътуй? Не съм, ти си бил. Сериозно? Ти си играл, да. Ти си въобще. Трябва да мерим. И хора, намир съм. Трябва да пусна на втора, на трета. Има съм. Та ще ходим, мисля, до някаква миня. Защото аз закрих минята и съм забрала къде съм колкото. Яко, ти как го правиш, бе? Моля да се мъкни. Ти как го правиш, бе? Саксия да сложиш. Аз не го знаех, че може да сложиш саксия. Аз съм си на третия етаж. Не, аз те насъдех на първия след. На първия се бъде байкочина. Няма байкочина. На първия... добре, на първия ще има не, аз съм на втори. Кумче. Подарявам ти за... Подарявам ти го чуй, дет ми даде стая. Да, не довършен, че си недовършен. Добре, стоя на втория. Аз съм угодна. Че ти го подарявам, дет ми даде стая. Това ми, че трябва да лягам. Това вземам цялата къща древна. Сори. Да си изхъва меча ли искаш, бе? Присъми се бръжно от вода. Нали знаеш, че мога да багна от... Бъгни ме да ме, ако се направи. Не лягава. Лягава, сега барите ще дойдат. Без ти да трепе малко. То ще се трепим, че се трепим. Как исках да е. Накрая сме се разкапам. Ето, то крафтинг тейбъл, кобра е тук, бе. Там се стои, не го махай! Що? Плиз, моля, че се не го махай. Има дъвка за нещо, нали? Не, там нищо няма. Там свърши даже света. Бе, мангал. Викам да едно за да не се обидиш. Аз убих зомбито и сафа в сило, съм зомби и трябва да се ура. Виж. Оби. Паяки си. Още няма лук. Имаме айрон брони, глупости, това няма лук. Хора, намирно се, защото да не ме убият. Бях намирно. Да има уби някой зомби, докато съм навънка, защото били сте... Аз се разхождам в света. Хора, аз отивам да трябва животни и се връщам след маничко. Хора, и аз съм пак. Аз купирам всъщност, ще съм да клепатейче. Що? Да, айде, аз се отива да изтрепа нещо. Върни са, бе! Само да убия едно прасе и да стопирам клипа, да съм направил през това време нещо. Добре, чао, до скоро! Аз искам да го щу... И? Диаманти! Мистер Готин го намери! Да почертаем, аз го намерих! Аз ги намерих! Щупи ми се кирка. Маната е на кирката! Няма човек, не дей троши! Аз троших желязо, какво е? Не, чакай! Тук съм, стой! Не може ли от тебе да боси? Сега идвам, чакай. Направи печка, аз имам такова слежки.
нагоре ли беше ти, бе? Аз те може би си хора, диаманти. Хора, аз пък по случайно да ги намерих. Да, той. Ради! Викна ме да му светна, че му свърша. И комнах на две напреде и оп диамант. Вие ли за цялото време на храната, аз 2 минути копам надолу. Той копа 5 минути надолу. Да, аз да ги пазя с мича, защото някой зомби е ми. Зомбито да ми яде. Аз ги изгубихме. Не, пич! Ало, тате? Тате, какво? Играем Хора, така. Да? И бързо желязо. Се завърнем, когато изкопаме диамант. Хора, изключи клипа за малко. чакай малко, изкопам диамантите. Ти знаеш ли? Що не иска ги вземе, бе? Иди. Пич, как му да взема диамант? Кой те удря, бе? Никой. Твърде тясен тавана. Вземи ги. Чакай, пази са. Колко? Колко можеш ти? 2. И аз 4. О, сори. Ще си направим енчантите, бе. Ако намерим лава, бе. Копай напред още. Имаш ли още един от тебе? Чакай, че намерих червен камък. Хора, това е късметлишко. Аз го спирам и се завичам след малко. Хора, това беше с мене, мистер Готиня. Ударихме банкнотите и аз бях мистер Готиня. С мене беше Ради Ги. Бяхме на неговия свят. Имаме 7 диаманта. Това аз го скопах. Имаме още диаманти. И това беше от мен, мистер Готиня. Чао и до скоро със следващия